Доскоро социалната служба в квартал Младост се е намирала в тази сграда, която е бивша детска градина. Социалните ли търсите? Да. А какво установихте? Променено е, явно на друго място са вече. Знаете ли къде? Не, сега ще търся. От 1 март дирекция социално подпомагане Младост вече се намира в студентски град на трудно откриваем адрес. Промяната затруднява хората и те губят време и нерви в търсене на службата. Добре, че от община Младост ми дадоха настоящия адрес, който все пак на навигации не излиза. Няколко часа е отнело на Антуанета и Марин Чолакови да намерят социалната служба в студентски град. Идват от Младост 3. Те трябва да имат все пак преценка. Ние се нуждаем повечето възрастни хора от тези помощи. Много е далеч, на забутано място, нито има някакъв ориентир хората. Нали ви казвам, ние 4 часа се мотаем тук из района. От дирекция социално подпомагане обясниха, че процесът по преместването на службата е бил дълъг и труден. В него са участвали както експерти от социалното, така и от транспортното министерство. Това са помещения, които сме наели от Български пощи. Много трудно е да намерим помещение, където да настаним близо 50 човека с архив, с документация. Първо трябваше да започна, за което съжалявам, да се извиня на хората, които идват при нас, за неудобството, което сме създали. Въпреки преместването, дирекцията не е спирала работа нито за ден, а на мястото на старата социална служба в ЖК Младост 1 отново ще има детска градина. Решението е на Столичния общински съвет. Основната причина за това е именно недостига на места за детските градини в момента. В София той е много голям, на територията на Младост са над 1000. Проектирането ще стартира в рамките на месец, и след което след около 3 месеца ще има разрешение за строителство и ще започне фактическото строителство на тази градина. Изпълнителят на проекта вече е избран, а в бъдещата детска градина ще има 6 групи за около 150 деца.